Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна първите наши гости в студиото на След закуска. Ахмед Куйтов, председател на Сдружение Институт Перспективи и координаторите в доброволческия корпус. След малко ще ни се представят. Добро утро и добре дошли в студиото. Радвам се, че приехте моята покана. Темата, на която се спирам, особено в съвременния ни така живот, е младите хора и обществено-политическия живот, апатията и защо ти и твоят екип сте различни и толкова социално ангажирани. Ти за пореден път гостуваш тук и представяш редица проекти, по които така сте кандидатствали, спечелили и реализирали. Та на въпроса, защо младите хора така остават малко апатични към обществените проблеми и обществената ангажираност в съвременния живот? Добър ден, първо искам да благодаря за поканата и да приветствам вашите зрители и всички наши зрители, които в бъдеще ще ни гледат. Защо са апатични младите хора? Защото според мен, и не според мен, според опита, който съм натрупал последните години, те не са центърът на вниманието. Защото толкова е забързо нашето общество с новите технологии, с образованието и с всичко, което се случва, че някак си младият човек отстава отстрани. Всичко е вън от него. Той не е център на вниманието. Някак си неговите желания се остават по-на заден план. И ние сме различни, защото сме се насочили към младия човек. Когато предприемаме дадена инициатива, ние търсим мнението на младите хора. Вече последните месеци събираме ги младежите и чрез брейнсторминг, чрез дискусия се опитваме да идентифицираме ние проблемите, ние да видим какво искаме да направим и ние какво можем да правим. И вече след това вече започваме да го правим. Тоест, винаги, когато дойде при мен един млад човек, аз го питам, кажи ми ти какви способности имаш, кажи ми какво искаш да правиш. И той, когато каже, аз имам такива способности, такива хобита и така нататък, след това вече го насочвам към нашите дейности, къде може да се включи. Де подходящ. Да, защото е хубаво тези неща, които той умее да прави, да ги влага за развитие на нашите дейности. А може ли тези млади хора сега да се представят с по няколко думи? Заповядай. Здравейте, аз съм Любослав, аз съм представител на Институт Перспективи, аз съм на 15 години от град Свищов. Добре. Казвам се Аксел, на 15 години от град Свищов, аз съм представител в Институт Перспективи, уча в професионална търговска гимназия Димитър Хадживаслев. Добре, супер. А как се мотивират тези млади хора? Ето, те са част от екипа ви там. Не, и да кажа, те как се доброволчески корпус, това не е малка работа. Какво ви мотивира вие да участвате, да се включвате в тези различни инициативи, така да кажа? Какво така? Какво те накара да се вземеш с тази дейност? Искам да съм по-активен като цяло и искам да промена като цяло... Искаш да помагаш? Искам да помагам на повече хора. На повече хора, да си полезен, да се вземеш. По някакъв начин, да. Добре. Ти? И първо, като разбрах за проекта, ми стана много интересно, иска да се включа в организацията и да видя как протича. Добре. Една от нашите... Какво? Добре, една нека от нашите да кажем основни... за проекта и за този, да, който всъщност, в момента реализира. Те са единия започва... Всъщност, двамата младежи са включени, от два вечни проекта са при нас. Mm-hmm. Аз, откакто завърших, вече реших да се върна на Свищов, понеже повечето мои колеги заминаха да учат в чужбина, mm-hmm, да работят в чужбина и така нататък, но аз с квалификацията, която съм добил чрез участие в много европейски и национални проекти, разбрах, че аз съм... Знанието, които имам, биха били по-полезни, ако се върна в малкия град, където не се работи с неформалното образование. И заради това реших да се върна в Свищов и вече до този момент изпълнихме два успешни проекта. Любослав, него го привлякохме от Лятна академия Перспективи, която беше с цел да се въвлекат младите хора в работата по европейски проекти, чрез неформалните методи на образование, да получат повече компетенции и повече знания за функционирането на Европейския съюз и как да боравят с него. И основните фасилитатори за 3 месеца бяха 4 стажанти от Испания, Италия, Турция и Полша. С двама от тях бяхме ваши гости юли месец. Да, точно така. Да, юли месец бяхме. С тях те обясниха за проекта. И общо взето 3 месеца, 3 пъти в седмицата, понеделник, сряда, петък, да, бяха срещите. Чуждестранни студенти, изцяло на английски език, но около 20-30 деца им правиха неформални методи на образование и
постоянно те им представяха презентации, след това работиха по групи и Любчо се оказа един от най-активните и вече после продължи в следващия проект. Той може да разкаже Лятната академия какво всъщност се случи. Какво се случи и какви бяха вашите дейности или дейности, в които ти се включи? Лятната академия беше, както той казва, 4 чуждестранни фасилитатора, като те ни представяха за като цяло за Европейския съюз по така повече информация и там ни показаха неформални методи на обучение, като Teambuilding, Energizer и Icebreaker и да, горе-долу. Това беше. Общо взето голям проблем при младите хора е, че те не могат да работят в екип. И второто, което е, т.е. първото е, според едно проучване, сега точно не мога да сетя какви бяха данните, но т.е. кой го беше направил това проучване, но в главата ми е останало, че 44% от младите хора са функционално неграмотни. Това означава, знанията, които имат, не могат да ги приложат на практика. Какво? И само теоретични знания? Да, т.е. получават, имат много теоретични знания, но не могат да ги приложат. И точно чрез тези методи на неформалното образование, чрез работа по групи, чрез брейнсторминги, чрез симулации, те имат възможност да си получат нещата. Даже вчера по една национална телевизия представиха за системата в Финландия за образованието, как цялата система на образованието е неформална. Да, тоест, аз гледах... Да, точно в това предаване беше. Всъщност това го правим и ние. Както и в Холандия, в Финландия, тези методи ги използваме и ние в нашата работа и във всички над 40 проекта, които сме участвали на международно ниво, са били на тази методология и там се обучаваме. И редно е да отбележа, че литература на български език почти няма. И дай сега това искам да похваля тези младежи, че те се наеха. Значи на чущ език. Всичко е на английски език. Всичко е на английски език, да. Цялата методология, всичките методи са на английски език и книгите са на английски език и аз това искам да им благодаря на тях, че те започнаха от няколко дена да превеждат основните книги от английски на български език, за да могат да са достъпни за повече млади хора и ще видим дали ще успеят да завършат тази тяхна инициатива. Да. А на кого сте помагали досега, освен на това обучение в доброволческа дейност, в изучаване на европейските? До момента сме докоснали... С какво се занимава той доброволчески корпус? Той... Или те първо ще се занимава? Как? Той вече се занимава да активира младите хора. Той се казва, всъщност доброволческия корпус той е към проект Бъдещето е толерантност, който защитихме пред Цой Дуем през месец септември. Цой Дуем е това звено, което отговаря за изпълнението на малцинствените политики в България. Тоест, може да ви е познато сега с тези прочути ромски стипендии, които се върти това нещо. Това е при същата агенция. Ние спечелихме проект съвместно с Търговската гимназия. Да, тоест, професионалната държавна търговска гимназия Димитър Хаджи Василев, тя е бенефициентът, а ние сме партньори, но всички дейности ги изпълняваме взаимно. И методологията, която е разработена в този проект, съчетава неформалното образование, съвместно с формалното и практически дейности. Т.е. всички дейности, които се изпълняват, са своеобразно съчетание от неформални методи и практическо изпълнение. И в този доброволчески корпус младежите имат за задача първо да ги обучим какво представлява доброволчеството, как да бъдат активни, как да се взаимодействат с представители на малцинствата и да ги информират за възможностите. Да. Защото всъщност възможности има много, които са за много стипендии, а сега тези, които ги пуснаха европейските стипендии, е редно пак да ги защита, защото това е само една малка частица и тръгнаха някакви такива едва ли не проблема на света с тези 700 стипендии. И редно... какъв е там проблема? Аз не виждам кой знае какъв проблем. По-скоро сме политическа кампания. Те са, плюс това, те са осигурени от неправителствена организация, не от държавния бюджет. Да. Така, че... И другото, което е важно да отбележа, че нашата организация не е политически обвързана и не се занимаваме с политика в истинския смисъл. Ние изпълняваме младежки политики, които са на европейско ниво, има си стратегии и ние помагаме за това изпълнение всъщност. И редното е в малкия град особено, не само в Свищов, тези неформални методи трудно достигат, защото тези проекти имат високо ниво за да ги спечелиш. Вече има голяма конкуренция, която е в по-големите градове, а за на малкия град някак си няма колко, които искат да се занимават. И основната ми цел на мен е
да развивайки себе си, да помагам хората да се развиват и така в последствие се други наши членове на организацията и те вече изпълняват тази философия. Не само да развиваш себе си, а развивайки себе си и дейности, които правиш, да помагаш на други хора. И точно това се опитвам да обясня на младите хора, че когато правим събитие, е хубаво да идват повече хора и те да ги викат. И специално ми харесва Акселчо как всеки път вика 5-6 деца, ходи ги събира, дори той може да разкаже повече как ги мотивира да идват. Защото аз забелязах преди около една година, че вече мога да пиша. Опитвам се да пиша и в някаква степен ги получават нещата, но когато отивам да говоря с младите хора, някак си не става. Аз им говоря с едни завъртяни термини, едни политики, едни ценности и така нататък. И някак сте не ме разбират, докато младият човек по-лесно може да обясни на другия млад човек, той може да обясни как ги мотивира всъщност. Точно така. Добре, как намираш ти последователи да дойдат наистина в тези? Казвам и за проекта, обяснявам и за, че учим, образуваме се. И те викат, нали им е интересно. И аз казах, елате и ще разберете. И те дойдоха и стана интересно. Колко долу-горе хора събираш? 5-6 човека някъде. 5-6 човека идват. Еми все пак. Да. То си е убеждение, това много хора. А колко са членовете на доброволческия корпус? Около 70, може би. 70? Учвищов, да. Но не цяло лято, почти всяка седмица организираме между 3-4 събития след училище. И дори много на мене ми направи много лично впечатление в петъка, понеже в офиса има винаги... Да. Има двама-трима студенти, но в петък около 4 часа имаше около 7-8 деца, ученици. Викам, вие купайте тук събитие ли има? Не бе, просто ние имаме свободно време и решихме да дойдем тук при вас да видим какво да правите. И тогава решихме заедно да предприемем една инициатива и в бъдеще ще видите нейните резултати като цяло. И де-факто интересно им е, защото ние им даваме възможност да говорят пред хора, да се изразят, да ги слушаме. Нашините. Да ги слушаме, защото младият човек някак стои не е слушан. Забелязвам, че всички се опитват да му налагат мнения, никой не се обръща към него като равен. Те искат да... И много често забелязвам, че мои познати ми казват, ти защо се занимаваш с тези деца, те са неграмотни, те са несериозни, те са така-така. Какво отговаряш на тези въпроси? Викам първото, което е, никой не е работил с тях, сериозно. Второто, което е, трябва да има лично отношение, за да се почувстват те значими. И другото, което е самата образователна система в момента, тя е леко вече устаряла. Тези методи, които използват са... Те са полезни, но са били полезни в една друга епоха, когато е почнало. В днешното време с тези технологии, с този интернет, с тези книги, младият човек получава информация от всякъде, той просто трябва да се научи как да я отсява. Добре, ето чрез тези проекти вие го правите, но в училище как да се направи така, че наистина да бъде желана територия за децата, а не да сложат в раницата десетки учебници, десетки тетрадки и толкова да са обременени с информация, която едва ли ще им послужи чак толкова в съвременния свят, като може да натиснеш на копче и да я получиш. Аз това ги как питам. Да е интересно на тези хора? Да, я ги попитайте тях. Аз искам да ги попитам. Да, попитайте ги. Все пак, в училище, какво ви е най-интересно? По какъв начин вие се обучавате в различните дисциплини? В училище не е толкова интересно, защото един човек стои, преподава ти нещо, някой чул, някой не чул и после те изпитва на това. Докато като при неформален метод всички играят или правят нещо и по този начин те научават. Да, под формата на игра. Те много по-лесно усвояват и особено пък вплетено с новите технологии. Да, един таблет, където да участват всички в мрежа или нещо такова. Би било, не знам, така си мисля. Аз доста отдавна съм завършил, но все пак. Трябва някакъв теб да ти взема с мен някое неформално обучение, да види всеки път така. За мен ще бъде удоволствие. Да, постоянно. На теб, например, какво ти прави впечатление в клас? Лесно ли така усвоявате материала? Не е много лесно, трудно е, учим, но когато ходим на проектите е по-лесно и по-бързо научаваме. По-бързо, да. Дали? Когато всъщност влизате в една реална среда, нали това представлява? Реална среда, и чрез ролеви игри, и чрез формални игри, така да кажа, те получават знанията, които са необходими. Те знаят да ги имат, но те не могат да ги използват. Това е големия проблем с функционалната неграмотност. Вече всички сме толкова информирани, че всеки знае нещо или ако не знае, поне знае къде може да го намери. Отваря си
Google и да, така нататък и се намира, да. Докато направихме екран, но не трябваше да правим. Еми, така ли всеки цял свят го ползва? Да. Общо взето, тази формална система, тя е създадена преди около доста, няколко века, да. Когато книгите са били малко, когато знанията са били ценност и тогава е трябвало един човек да ограмоти много хора. И тогава наистина, който е бил в университет, който е получил знания, е трябвало да ги сподели и чрез този метод тогава е бил най-успешен. Но сега ние получаваме знания от всякъде и доста често такова се случва... информация? Да, доста често се случва на някои събития самите участници да са по-информирани от, мене по дадена тема или от другите хора, така че аз им позволявам да си споделят знанията, защото и аз мога да се ограмотя и общо взето избягва... Т.е. трябва да се насочи към личността, тя да е в центъра и тя да прави това, което е интересно. Mm-hmm. Защото когато на тебе нещо е интересно, ти имаш желание да го правиш. Да, най-малкото желание, мотивация да се развиваш. И много ми е интересно, когато дойде при мен някой ученик или студент, аз го питам, добре, да, днеска си бил 6-7 часа на училище, кажи ми какви часове имаш. И той ми каза какви часове има. Викам, кажи ми какво научи. За сега от 20 на човека само двама успяха да ми кажат какво са научили за цял ден. И викам, и тогава защо стои цял ден на училище? Не, те после ще отидат вкъщи и това всичкото ще го зубрят, за да го научат, да го възприемат. А може би в клас още би трябвало човек да се запознае с знания и така да придобие, но... При неформалното образование... Има доста работа в министерството. Трябва да се променя при нещо. Всъщност ние работим основно по европейски проекти на европейско ниво, защото Европейската комисия е видяла този проблем с функционалната неграмотност и тя подкрепя тези проекти. В програма Erasmus Plus, която е с бюджет 14,7 милиарда за програмния период 2014-2020 година, е отделила 10% от общия бюджет за неформално образование. Тоест тези проекти, които ги правим ние. Тоест, именно тези, да. 1,47 милиарда са отделени за младите хора да им се предостави възможност да работят заедно и да учат заедно чрез неформалните методи. И аз съм, понеже вече съм участвал в... Спрях да ги бъда всъщност проектите, но почти всеки месец участвам някъде. Над 10 реализирани вече двойки? Тази година, да. Да, тази. Например, се върнах на 19 октомври, се върнах от Хърватска и там бях впечатлен. Хърватска е най-новия член на европейското семейство. Да. Имаха подобна на нашата организация и те направиха младежки проект с тема Доброволчеството ни обединява. Да. Интересното в случая беше, че бяхме представители на България, Полша, Румъния и Хърватска. Все държави, които са горе-долу на едно и също ниво. Да, нови членки. Да, нови членки, да. И си говоря с вече представителите на Румъния от град Арад. В техния град имаше 100 доброволци. Тоест от цяла Европа 100 доброволци, които, първото, което е получават около 600 евро стипендия. Тоест, представете си, като влезе в един град, Рад е горе-долу, колкото Велико Търново, около 60 000 човека. Да. И като влезат 100 доброволци по 600 евро, това са една значителна сума, която влиза директно в града. Второто, което е, тези хора работят с младите хора. Те ги учат на език, учат ги как да работят в екипи и така нататък. И те вече почват да слушат повече европейци. И бях впечатлен, докато аз не знам България да има такъв град с 100 доброволци. Няма, няма всъщност. Освен на Българския червен кръст, те, които те не са от един град, те са от област, да речем. Но те са постоянно, от цяла държава, сутрин, например, от 9 вечер до 5, постоянно работят с младежите. Това беше за Румъния, бях впечатлен с 100 доброволци. Второто, което е, в самите хървати, общината им беше предоставила цял етаж от сграда, в който имаше две заседателни зали, около 5 кабинета, кухня, туалетна, баня, като цял хубав комплекс младежки. И да си който го ползват. Да бъдат спокойни и с този висок стандарт, да само да получават знания. И това беше, интересното беше на 50 метра от морето беше, от Родическо море, това място. Да. И аз питам, колко пористо това, тъй като безплатно е. Общината ни насърчава. Насърчава. И имаха 6 слушатели, които бяха на работа, за да работят само с младите хора и да ги информират за Европейския съюз. И докато поляците имаха в университета клуб, подобен на моя предишния, който участваха в такива... Да, философски, но тех не беше международни отношения, но е студентски и си пътуваха. И там дори самите преподаватели ги насърчават. Докато аз вече с ръка на сърцето мога да кажа, че в Великотърновския университет единствено двама преподаватели са разбирали всъщност какво правим и са помагали.
Кои са те, може да кажем или не? Доцент, вече професор Вихрен Бузов, и доцент Росен Русев. Те двамата единствено разбираха от програмата Еразъм Плюс и насърчаваха студентите. Да. Докато в Софийският университет професор Шикова, а другите всичките, когато отиваме на проекти, защо те нямаше, къде беше, как да... Просто хората не разбират тази тематика и е доста трудно. Да. Сега по-сигурни ли се чувствате вече сред и ваши връстници, и ваши приятели, така, в такива дейности, да ги поведете, да бъдете лидери? Да, всъщност, чрез тези игри се чувстваме доста по-добре в такива обстановки. И е далеч по-лесно. Може, какво това помага в образованието ви? Какво? Ами, всяка игра те учи по някакъв начин на нещо. Дали ще се научиш как да... Примерно да се научиш как да работи с хора, които не могат да свършат работата, или как да се справиш в някаква дадена ситуация всъщност. Всяка игра те учи по някакъв начин на нещо. Как да убедиш по-лесно, по-голяма част от хора да се вземат с някаква дейност. В четвърта гейм имаха една симулация, мога да разкажа за нея по-подробно какво всъщност се случи. Беше много интересна. Разкажете, тя беше. Заповядайте. Разделихме се на три отбора, един лидер и трима човека, като работата на екипа беше да свършат някаква задача. Точно. Но лидера трябваше да ни накара да изпълним, а ние трябваше да го саботираме. Ага. И да. Може да, як сега да сподели как се подсъдни. Какво се случи? Ти участва в това, да, нали? Да, бях лидер, да. И те ме саботираха, не можахме да направим нищо. Ема ти що се поддаде? Като се са... Това е игра, ема все пак. Общо взето целта на играта, исках да им покажа как не винаги е лесно да работите в екип. Да. И беше така, разделям ги на два. Първо ги събрах тим лидерите им, обясних каква е задачата. Задачата беше да визуализират даден проблем. Проблемите бяха за дискриминация, как млад човек не може да се намери работа и вече третото не се сещам. Тоест трябваше целият екип да представя този проблем под формата на сценка или презентация. Казах им, изберете както вие искате. Да. Дали ще направите презентация, дали ще го изиграете, дали видеоклип, и им дадох 20 минути. И следващия момент отивам при другите членове на екипа, им казвам, вижте сега, той е тим лидер, трябва да го шути, но вие се опитайте по някакъв начин да го саботирате. И така за около един час младите хора разбраха, че е важно да работиш в екип и да има знания, защото накрая от три екипа ли бяха, само един не успя да си изпълни задачата от три екипа. А другите два саботираха лидера, да, не можаха да стигнат до край. И тогава те разбират какво е наистина, даже той, Аксел, че много се беше ядосал, идва при мен и какво да правя. Другото момиченце, което беше тим лидер, и как се казваше? Ивелина, да. Тя опита се с тях, но видя, че не става, седна си и сама аз написа всичко обаче накрая не го представи. Има всякакви, така виждаш, моя тихо, как мислят и... Ама ето и тези знания, пък наистина да отстоиш на този саботаж и да ги накараш да се променят мнението и да ги поведеш. Той... Това е само май на тези мероприятия и на тези проекти може да се научи да се получи. Добре, сега какво предстои за екипа? Всъщност в момента аз съм много горд, че изпълняваме проект Бъдещето е толерантност, който съчетава доста дейности, защото в Свищов преди всичко няма стратегия за интеграция на децата от малцинствата и като цяло на хората от малцинствен происход. А това означава, че в бъдеще не може да се кандидатства по проекти, които насърчават това нещо. И основната цел на този проект е да разработим такава стратегия, която трябва да е готова през септември 2017 година. Но за да е готова, ние имаме няколко дейности. Първата е срещи, дискусии с родители. Тоест, наши членове на организацията, доцент Живков и главен асистент Хатидже Кедова, те провеждат тези срещи с родителите и също чрез неформалните методи идентифицират проблемите. В същия момент младежите работят по неформалните методи, за да могат да достигат до млади хора и да ги активизират. След това ще имаме дейности, връстници обучават връстници. След това ще имаме информационна кампания в града, която младежите, които са участвали в тези обучения, ще информират другите младежи. Да. И след това сме 50 младежи, които сме ги достигнали, които им предстои да учат във
които им предстои да продължат своето образование във висше учебно заведение, ще ги заведем в Велико Търново, София и Варна, да им предоставим да ги срещнем с университетите, да, с възможностите, университет. Да направят един информиран избор. И след това ще подготвим това нещо. Че то не е малко дейности има. Той за една година е проекта и всъщност от 50... Имате бая работа. Да. От 56 кандидати ние бяхме на 12-та позиция нашия проект съвместно с Търговската гимназия. Това е на основно ниво проекта. Кой път ли ти го разработи? Съвместно с колегите. Съвместно с колегите. Беше всъщност по моя инициатива, но... Да, ти понеже си толерантен и скромен и си казваш... Трябва да си работи с екип. Емаш в екип, да, точно да, така. Защото наистина. Сам човек не може да успява сам нищо. Сега, както аз постоянно имам пътувания, затова е хубаво да има младите хора и те да участват, и те да виждат как се работи. Да. Иначе в момента аз вече дори не помня. До края на годината ни предстоят 5 международни проекта, по които работим. До края на годината. Право. Първия започва утре, от 1 до 11 ноември ще бъдем близо до Солун в едно селце. Mm-hmm. И лично аз съм много горд с този проект, защото ще заведа изцяло свищовска група. Каква е неговата цел на този проект? Целта е младите хора за Refuge Generations, т.е. това как се произвежда Refuge Generation, това е съкращение, но общо взето да се научат младите хора как да работят с мигранти и да разберат за проблема с мигрантите. Да, това е изключително и точно за това отиваме в Гърция, където проблема е доста на напреднала фаза и ще работим с представители от Франция, Испания, Естония, Латвия и България по тази тема. И за мен е много специално, защото при целият ми опит от 2012 година до момента, почти винаги съм участвал с екипи, когато съм ходил от други градове. Много рядко съм вземал с мен свещовли. Докато за този проект изцяло отивам с свещовска група, трима младежи на 16 години и студентка от Стопанска академия, с тях ще участваме, отиваме. След това наш представител от 13 до 19 ноември, Димитър Господинов, ще участва в тренинг курс за експерти, който ще бъде в Малага, Испания. Там ще има експерт. А, след Гърция веднага Испания? Или? Но, аз не мога да участвам, той ще участва. Вече, но, това, но пак е ваш проект на сдружението. Той е наш участник, той ни представлява. Да. Там е тренинг курс за експерти. Всъщност там ще има фасилитаторите на този проект са започнали да работят от 95-та и 99-та година. Тоест, вече имат над 20 годишен опит и те са много добри специалисти. Лично аз бях при на техен проект и много ми хареса. Но там и препоръчах на Димитър да кандидатства и той кандидатства и го одобриха. И той, отивайки на този проект, ще получи знания, които след това ще може да сподели с другите наши хора. Всъщност той ще може да ги сподели във Враца, защото Димитър Господинов е председател на нашия клуб във Враца. И той с младежите от Враца ще успее да ги насърчи да участват в неформалното образование, защото вече наистина ще има компетенции. След това имаме проект в Полша, град Елк, от 16 до 24 ноември. В него ще участват асистент Бойчо Бойчев от Стопанска академия и Ирина Люцканова, която е от нашия Софийски клуб. Целта на този проект е да се, чрез неформалните методи, да може да се работи с хора, които имат disabilities, с недостатъци, с които са disability. Как с... които нямат някакъв вид увреждане. Да, хора с увреждане. Да. И чрез неформалните методи, как да се работи с тях, как да се активизират и... Да, хора това... с специални потребности. Да, всъщност хора точно това е. И как чрез неформалните методи на образование тези хора с специални потребности да се активизират. Да. Те ще работят тези хора. И петия последен. До края четвъртия, имаме един в... Да, имаме един в... Ще толкова много и аз се обърках вече. Да. Имаме един в Турция, то е Green Revolution или Зелена революция, като се акцентира на еволюцията. Темата ще бъде за екологичното мислене и там в град Бол от Турция ще участваме 6 младежи от България. Също от Свищов тогава и Любчо, той ще бъде Любчо с нас. Дойде. Той добре. Може да сподели как се чувства за този проект, ще му е първия. Още от началото на лято, когато започнахме да отиваме, той ни предложи този проект и ние бяхме много така надъхани точно. Отидем. И още от тогава, нали, кажа, че най-сериозните имат възможност да отидат на какъв проект и изнъж всички почваме да се такова да отидем. Да, наистина 4 от тях ще дойдат, 4 доброволеца. За мен това ще бъде най-специално. Аксел ще дойде ли? Не, той е една от новите
Той е от най-новите, той дойде в следващите, след нова година. Добре. След нова година. И вече и последните мигрантите в перспективата на младежката работа. Той ще бъде в Брюксел. От 4 до 10 декември. Той вече е най-сериозният. Пак касае мигрантската криза. Така? Да, там вече младежки работници ще трябва заедно да обсъдят методи как мигрантите да могат да се интегрират. Всъщност тази тема, макар че сега по изборите доста се спекулира с нея, тя е важна. Важна е, и ние трябва се, да се научим да работим с тези хора, защото бедните стават все по-бедни. И според проучване в Евростат, бедните хора в света през 1960 година са били около 20%. Към днескашна дата са около... вече си импровизирам всъщност, но... Еми, сигурно нарастват тези 20%. Да, нарастват доста. Сега, не мога да кажа точно число. Не са пред мене, да. Имам ги 30-40. Доста са. Да. Той има едни кръгчета, които се показват колко нараства. Да. И към 2060 година половината от населението ще бъде хора с подпрага на бедно. Половината. Да. А всъщност ние живеем на територии, които са прекрасни. Ние имаме всичко по нашите територии. Да. Всичко е, климата е приятен, може да се отглежда земеделие. И тези хора в един момент ще почнат да емигрират. И ние имаме два варианта. Единият вариант е да почнем да воюваме, което е лошият вариант. Вторият вариант е да се научим да живеем заедно и да можем да ги посрещнем. И точно чрез тези методи ние ще сме готови в бъдеще да посрещнем това предизвикателство, да заживеем заедно. Да. И другото, което е Европейския парламент в края на тази край на миналата седмица прие решение, чрез което да се насърчава миграцията като предпоставка за развитието. И всъщност хората постоянно мигрират и ние не бива толкова да се държиме лошо към другите, защото не знаем на тях какво им е било и трябва да се научим. По-скоро да ги... хората са така притеснени от това, че влизат терористични, сред тези хора, които наистина майки с деца, които бягат от военни конфликти. Лизат, това е ясно. Това е са мълцина. Проблема, но мълцина, да. И ако до там се опре сигурността, нали, това вече предпазва. Как трябва да ги приемам тези хора, как да ги идентифицираме и кои са... Не виждам някакъв проблем да се помогне на наистина хора, бягащи от военни конфликти и останали без дом. И всъщност, което друг проблем с Европа е застряващото на население, което има нашият континент. И... Да, то не е от днес. То е последните 20-30 години и там. И там вече ние сме виновни, защото това е нещо така. Да, демографската. Но като цяло това са ни за сега проекти до края на годината. Ама ето, виждаш ли колко млади, колко дейности така от обществения живот, от политическия живот засягате в тези проекти и търсите тяхното преодоляване и решение. Точно това се учим. Млади хора остават апатични. В средата около тях, пък камо ли за по-такъв широк поглед. Защото те мислят, че от тях нищо не зависи. Е, това много винаги ме заболява в сърцето, като каже от мене нищо не зависи. Как от теми, от кого да зависи? От кого да зависи? То като ни почне от теб, от мен, от него и от него. Заради това е хубаво. Първото, което е, аз винаги насъчавам да имат инициатива. След когато имат инициатива, трябва да могат да работят в екип и след това да уважават този екип. Но преди всичко трябва да имат инициатива и да се оценява всеки в екипа. Ето както нас, например, не виждате по самите дрехи. И ето като направят своят резултат, като видят тези млади хора и като видят как техните екипи работят, те ще са удовлетворени и ще продължат напред, ще имат тези знания, по-лесно ще намерят работа, по-лесно.